Той е Не съм израза, прекалено скачам франкофон до или това е небето право. отвратително. Това е израза. Аз съм Вярно. съгласен с теб. Но иначе скачаш до магазина. Да, вземи цигари, Той до опит. машията, до болницата, до съседа. И да време да опитаме отново гей комедията си. Ай, момче, какво става, бе? Какво да кажем? Сак, следващия сак, опа, опа, как ще отиш, бе? Гей, порното не препази. Ай, си бъл, правиха много добри рефлекси от моя страна, бих казал. Сякаш съм гангстър. За това си мислиш, бе, братле, как ще пиеш едно фено на Джакия? Просто не е бил геймърски джус. Не, ай, какъв си противен. Ево и то. За какъв си мислиш, бе? За какъв си мислиш, ти, бе? Рефлексите ми! Този Ultimate Body го пуснах накрая, успях да го пусна само заради рефлексите ми развити от Ultimate Focus формула. Това не съм сигурен вярно е, по-скоро не е вярно. Реално не е чак толкова отвратително, определено е странно, че има пяна вътре в него и разбира се няма да направи по-добър геймър веднага или по-късно днес и ще разбера дали работи, най-вероятно работи. Окей, за 35 грама става. Ако наистина беше 70-80 но пък е нещо, което да си имам за пиене по стримове, които са всеки ден освен сряда и неделя в 20:30, както и как тази вечер ще има Brawl Stars турнир. Аз го очаквам на него, а сега е време да продължим и с следващата реклама на неразлучима топка. Първата реклама, която видях днес, беше за тази огромна надуваема неразрушима топка. Изстреляй високо, удари главичка или изтегли шута, метни се върху нея, мачка я, дори я направи на кресло. Силно се надявам, че за 69 лева, които ще дам за това нещо, наистина мога да правя тези неща. Така че време да поръчаме и четвъртата реклама и да разберем дали тази топка наистина е толкова неразрушима. Имаш ли стъпи, имаш ли стъпи, имаш ли стъпи. Тия пари се надявах поне да ми дадат някакъв вид помощ. Отвратително! Примерно пътвания как да го надувам? В тези пътвания пише, че трябва да използвам хопа. Значение. Окей, преди да ми стане лошо, ще спра да го надувам и е време да видим дали работи след 3, 2, 1. Не изпуска! Първо има такова за пръст, което се скъса веднага. Това беше забавно. Но сега е време да пробваме всички неща, които пише, че може да правим. Но първо искам да тествам всичко и после се опитам да го надувам повече, преди да прима. Изстреля високо и удари главичка. И тегли шута. Изстреляйки високо. Метни се върху нея, мачки и дори я направи на кресло. Мачка я. Не знам защо метни се върху нея преди да я направя на кресло. Мисля, че ако се метна върху нея, по-голям шанс да се спуска. Той отскача до небето, ти отскача до луната. Определено не е направя на кресло.